Здравейте хора, аз съм просто днеска играем най-гадната игра на света. Outlast. Аз го ще ви питам дали искате я поредица. Ще играем нормално на бюджета. И да ви кажа... какво направих? Добре. Ще има поредица. Мисля, че ако ви искате. И скоро има шанс да снимаме GTA 5. Има шанс, има... Да казвам, че... Единственото нещо, което знам за играта е, че там има някакъв Лестър или за Outlast. Но имаше някакъв Лестър. И някъде към построята на играта ни режат пръстите. Имаме една камера, която винаги се с нас. За да ни правят батерии, разбира се. И че тук трябва да ни викне някакви зомби от разбира. Не, не знам, може да се клепат. Ама си ме търби уходи, трябва да се пасам в сайта. Защо? Спорете, моля. Поправим начало да ни творят. Вие си пускайте на пауза и си четете неща. Само къспаха батериите. Маля, там няма никой. 50% се справя много зле в тази игра. И какво е това да бъде? Добре, вече аз играя. Цъкам тап тук. Документите. Сна, ако имам много това. SG, ако имам много документи. Или там както го нарича. Тук няма дръж. Тук. Биват на тръпки. Така. Left shift туда. Туда. Така. Аз не вече ако говоря, мога да бягам. Тук някакви войнички камиони, не знам кой става тук. Но да влезем. Не може. От другата страна. Не. Ала. Да ми на кафе, хора. На никой. Биват матръвки. Много да побягаме. Малеле. Сам гледате там каквото. Няма дръжите. Някакъв спайдърмен сме. И къде има их? Dancing. Контрол. Клякаме. Вратичка! Там как пича краката колкото може по-напред. Малко.
Oттам е един към дивът. Би. Ako sa dapan. Uwas na mga pan na. Ako ay kanin dyan. Oo, ne. Dari apa? Ne, ketika berdu. Добре. Нема апетит, ще разсня се искам. Просто не знам как да. Не се искам. Кавтасията може да се искам, ама кавтасията не ми работи на такъв екран. Това? О. Спреми се бе. Батериите ли се продава? Както казах, вие спирайте на пауза и си ги четете. Ако доста някой се чете. Оле, кръв. Качвай се! Страхвай. Двете отръпки. Добре хора, това от видеото, защото побиха тръпки. На всеки един такъв страшен момент видеото ще свършва и... Да. Да се да ви е харесало. Пишете в коментарите дали искате поредица и скоро.